Deixa eu adicionar com a música. Добре, сега това как да го махна? What the fuck? Тъй, добре. О, what the fuck, сега някой ще кажеш, това съм го ригнал. Смисъл, брат. Totally legit, брат. Смисъл, някой ми кажете. I swear, нищо не съм ригвал, хора. Аре, бабе! Правиш? What the fuck? Аре, бе! Добре, кръст айран... ООО, фак! Идваш ли? Не си направих това, чакайте. Не, let's go, окей, okay, има вилич, има вилич, има вилич. Това ми е между другото първият опит ever да направя спидрън на Майнкрафт, така че не ме съдете, ако нещо не правя правилно, може да им дадете съвети, въпреки че няма да мога да ги чета. Е, what? То тук няма камък тук. Фак, добре, ще трябва тук да го изкопа. Защо ми усложнява живота Майнкрафт? Чакай така малко. Лавапу, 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 лавапу. Неп. Ой. Опса. Това... What? Чугърш се, че... Е, това лавапу ли е? Плиз, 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 плиз. Не. Ако някой види лавапу и ми каже, и аз не го прочита, защото играя, ще се фърля да дързам. Не, няма се върна, обаче ще се изнервя, защото искам наистина в момента някой лава пул и така. Някой convenient лава пул. Още едно. Къде си Аранголя, надяхте? Come on, man! Добре, какво? Какво ти има? Защо си бавен? О! Let's go! Ама то няма лава. Добре, поне голда да взема. Той... Той тук няма лава, нито чисто е.
Dobre, če jaz sem onda... Faka, snimam da rolim, nemoj daže i goda razima majče. Da. E mi... Kasmet. Ja sam imao crafting table all along, ama sam njao dormu majče. Arve. S konim kada će imam crafting table? Pa biš blisko. Ne. Come on, molet se vrat, molet se, ne. Dobre, what the fuck? Паше, я колко мога да го прекръстя на спидран, но няма да мога, защото YouTube е много тъп и не прави нещата както трябва. Не ми се занимава с нито един от вас в момента изобщо. При никакви обстоятелства, това има нещо. Няма опечваница, не мога ви покажа. Пещера очевидно, ама... Ендермен. Няма да се занимавам в момента с ендермени точно. Лава, maybe, yes. Добре. Ти стак, нямаш късмет, ще купаеш. Ох, най-накрая. Чай са, това е тук е така, трябваше да го сложа. Добре, почти съм убеден, че трябваше просто... Добре. Чакай, какво? Бъркаш ли го, бе? Да, обърка го. Legit. Добре. Няма проблем, може да се объркаме тук, защото... Ще трябва да го правя по най-тъпия начин. Чай сега да видим всъщност как ще го направя. Така. Колко трябва да е голямо това сега? Още едно, нали? Тъй. И сялото и тука нагоре почваме. Ти. Чай се какво? Какво? What? Аре, чесичо, не да разпо... Добре, не, нямаше къде по-лош спаун да ми... Това беше най-лошия спаун в историята на Майнкрафт. Ма аз легит, няма къде какво да направя. Това е най-лошия недър спаун в историята на Майнкрафт. Не, човек. Добре, какво е това? What the fuck? Добре, защо?
Не знам на коя минута сме в. Зато мистер скелет. Фак, чу го гаста. Фак, бягай тука. Това не знам с какво се купае. Няма, брат, смисъл. Отказвам се от това.